Здравейте и добре дошли в днешното видео. Ако следвате канала отдавна, може би ви заинтригувало и заглавието. Ако сте нови в канала, добре дошли. Исках да направя едно по-кратко видео, в което да ви споделя, че на бял свят изляза първата ми дебютна песен, когато съм писала текста и съм работила по музиката. Това е нещо, което дори не предполагах, че би ми харесало да правя. Ако следите канала, знаете, че от много години назад пиша поезия. От 13 годишна, в момента съм на 31. От 13 годишна пиша и винаги съм си представяла и съм си мечтала да напиша стихосбирка или някаква книга, но така и не го направих. Впоследствие просто намерих начин да изразя себе си чрез музика. И мисля, че това е дори много по-приятен и интересен начин. Затова тази песен, която е дебютната, имам направени няколко, я посвещавам на моите деца, Ксения и Кай. Специално на Кай, тъй като днес е втория му рожден ден. Сега ще ви пусна малък фрагмент от песента. Като старее лицето ми се сбръчка, косите посивеят и в дома ми няма глъчка. Тогава се надявам да не съжалявам за живот неизживян, любов несподелена, очи нелюбени и години загубени. В кутиката с описанието ще има линк към самата песен, която е качена в канала на Bassline Productions, за който може да се абонирате, за да чуете и идните следващи песни, които ще излязат. Има в канала още някоя друга, по която съм работила. Но се очакват нови по-готини парчета, които предстоят. Но за момента просто исках да ви споделя тази като първа и дебютна. Тази песен е написана с всички, които изпитват вътрешна борба с себе си и искат да преследват мечтите си. Това как е хубаво да дръзнеш да ги преследваш. И затова я посвещавам и на децата ми, защото надявам се да съм им пример. Просто някой ден да си преследват мечтите и да не ги е страх от това да опитват нови неща и да се впускат и да рискуват и така нататък. Сега, паралелно ще ви представя и няколко песни на испански, английски в друг канал, който е Pulse Lab Records. Също ще има линк в кутийката с описанието, може да разгледате. За момента една от най-хубавите песни ще излезе на 1 октомври. Някои от песните ще може да ги откриете директно във всички платформи за стриминг, като Spotify, YouTube Music, iTunes и така нататък. Също така някои ще бъдат и налични в всички библиотеки музикални, в TikTok, Instagram, ако някой реши и желае да ги ползва за някакви сторита, видеа, които си качва. Затова ви го споделям малко по-отрано, малко преди релиза. Там се очаква да излезе една много така, която много ми харесва песен на испански. Ако обичате испанска музика, която е R&B, по-модерна, регетон, нещо от сорта, може би ще ви хареса. Също време в момента са налични няколко песни в канала, по които съм работила, така че ви приканвам да разгледате, да чуете. Много ще се радвам да ми оставите коментар тук под видеото и от двата канала. Има ли песни, които ви харесват? Какъв стил музика предпочитате? Има ли някоя, която много ви е грабнала? Опитвам се да правя музика, която да е готина и за слушане в колата, тъй като аз много обичам да се слушам музика в колата и така си правя плейлистчета. В канала също ще намерите плейлист с всички песни от канала, който може да се запазите да си пускате. Така, надявам се, ако ви хареса, се абонирате и за двата канала, да харесате, да коментирате и най-вече да споделяте в социалните мрежи, да може тези парчета да достигнат до повече хора, да подкрепите и моя труд по този начин. Някои песни идват от дъното на душата, както казвам аз, тъй като съм ползвала много от моите
текстове, които съм писала през годините. За някои песни ще правя, може би, отделни видеа, за които искам да ви обясня малко предистория, какво стои зад тях. Други ще са по-комерциални, с такъв малко по-разчупен текст, така да наречем. Нещо не толкова... Не си представяте сега някакви поеми, че пиша нещо супер романтично или нещо супер, нали, така ще имаме. Малко от всичко. Аз много се старая това, което пускам и по което работя, да е нещо, което на мен лично много да ми хареса. Да харесвам и като бит, и като текст. Да, вълнувам се в момента, не знам какво друго да добавя. Накратко, надявам се да ви харесат. Тези песни, които ще са достъпни в библиотеките в TikTok, Instagram, в платформите за стриминг, ще ви ги обявя в следващи влогове, като почнат да излизат. Имам подготвени песни, но не искам да ги пускам наведнъж. Така че за момента това е старта. Ще очаквам вашите отзиви в коментарите. Целувки!